I am a 21st century nurse. Now I will provide you with medical care. I see that you are physically and bodily healthy, but that you have a long-standing history of anamnesis. In the following case of yours, you suffer from manic obsessive cognitive disorientation in time and space with perversely schizoid references to circular deficient needs for radical follow-ups. Allow me to fix all that with the latest medical innovations using radical techniques for treating such cases as you are. Смучеш, сваляш ме. Аз колирам, флекс ми звезда, но крингеш, брат. Гостваме като не й отговоря, кенсълваме без блам. После скриншот, във всеки стори прекринчи блам. Сгази го, брате, вайб е супер силен. Топ е всичко, лудница този свят е бенгър. Трипа се типа, ама аз съм до край в настроение. Слей, no cap, живота ми е хаос движение. Лоу-ки чилвам, не приемам хейт. Кансен на всеки токсик тип, това е моят гей. Фанах тренда, контент ми е savage hit. А тя ми пише като рендъм DM от тиктока. От тикток сваляме като не получи, тай като не получи вайб. Oh no vibe. Аз съм в чил режим, не ме трип, вай не ми сваляй драйв. Чил мой. Рандом тип казва прекринжна, успокой се. Ама аз съм тригър, брат, не ме сваля. Инфлу вайб, крауд ми расте, това е моят път. Си избрал, всички знаят, флоу ми е абсолютен зицут. Сгази го, брате, вайб е супер силен. Не е супер силен, топ е всичко, лудница този свят е бенгър. Трипа се типа, ама аз съм до край в настроение. Слей, no cap, живота ми е хаос движение. Брате Бурас, мацката ме гледа, това е знакът. Това е знакът. Сърбия знае, моята мацка е истински бум-бам. Хайп е тук, всички сме в настроение, тотално брутално. Шмекер съм, no cap с нея, всичко е феноменално.